Здравейте! Добре дошли в Киберуан, международна детска школа по програмиране. В този видеоклип ще научите как е структурирано обучението на деца на възраст от 12 до 13 години. Нагледно ще ви покажем и разкажем какво и как ще учи вашият тийнейджър. В модула Интро учениците ще направят преговор върху материала взет през миналата учебна година. Преговорът включва едни от най-използваните езици за програмиране и създаване на уеб съдържание – Python, JavaScript, HTML и CSS. Децата ще си припомнят основни тагове в една HTML страница и стилизирането и чрез CSS. Ще преговорят създаване на променливи и работа с тях, работа с цикли и функции, както и действия с обекти и събития. HTML е хипертекстов език за маркиране и е най-популярният език за изработка и описание на уеб страници. В HTML се използват маркери, които уеб-браузърът чете, за да подреди съдържанието и изгради уеб страницата на екрана на потребителя. CSS се използва за дизайн. Чрез CSS се задават различни атрибути на вече използваните тагове в HTML документа като цвят, размери, фон, разположение, прозрачност и много други. JavaScript е интерпретируем език за програмиране от високо ниво, разпространяван с повечето уеб-браузъри. Поддържа обектно ориентиран и функционален стил на програмиране. Най-често се прилага към HTML кода на интернет страница с цел добавяне на функционалност и зареждане на данни. Много често може да чуете термина «светата троица на уеб програмирането», това са HTML, CSS и JavaScript. Python е език с общо предназначение и има широк спектър от задачи по програмиране, върху които може да бъде използван. Казано по друг начин, почти няма нещо, което не може да бъде създадено чрез Python, което отваря врати за практическото му използване от начинаещи програмисти. В сравнение с други езици за програмиране конкретни операции могат да се извършат с по-малко редове код и изпълнението им става много по-бързо. В този модул учениците ще създадат свое динамично уеб приложение. Ще изградят страници, в които потребителят ще може да въвежда информация и да получава резултат. Децата ще затвърдят своите умения при разработка на фронтенд приложения, частта от уеб приложение или страница, която е видима за крайния потребител. Ще надградят познанията си по HTML, CSS и JavaScript и най-важното ще разберат как се случва връзката между трите езика, така че да накарат браузъра да визуализира динамично уеб съдържанието. Тези три технологии са в основата на всяка уеб разработка в днешно време и тяхното разбиране е от изключително значение за всеки уеб разработчик. В краят на този модул вашето дете ще има нужните познания, за да изгради свое атрактивно уеб приложение. В момента виждате изграждането на елементарен уеб калкулатор, при който потребителят въвежда две числа, избира проста аритметична операция и получава резултат. В модула си децата ще развият своите умения по обектно-ориентирано програмиране, работа с променливи, цикли, функции и масиви и ще се запознаят с особеностите и синтаксиса на езика за програмиране си. Освен това си е програмен език от високо ниво, което го прави изключително достъпен за начинаещи програмисти. Си е един от най-разнообразните, гъвкави и съвременни езици за програмиране, който позволява на разработчиците да създават почти всичко, от уеб приложения, Windows приложения, мобилни приложения до създаването на игри. Благодарение на съвместимостта на с игровия двигател, Unity, са създадени огромна част от мобилните и компютърни видеоигри. На видеото в момента ставате свидетели на това, колко лесно и бързо е да се създаде един елементарен текстов редактор с помощта на езика за програмиране си и интегрираната среда за разработка, IDE, Visual Studio. В този модул учениците ще усвоят основни принципи на обектно-ориентираното програмиране. Ще задълбочат своите познания за алгоритми, изрази, основни оператори. Ще усвоят умения за работа с библиотеки, функции и масиви. Всичко това ще научат и развият, докато пишат истински код. Този език за програмиране е с общо предназначение, което означава, че той поддържа софтуер в най-различни области на приложение, от компютърни игри и операционни системи до бази данни и уеб-браузъри. Също така се счита за много парадигмен език за програмиране, което означава, че поддържа обектно-ориентирани, функционални и общи програмни рамки. Той е един от най-дълголетните езици, който и до днес се използва, нареждайки се сред имената на най-търсените и използваните езици за програмиране. В този модул вашето дете самостоятелно ще разработи видеоигра. Unreal Engine е един от най-популярните инструменти за създаване на видеоигри. Той позволява на разработчиците да създават, както игри от самото начало,
така и чрез използването на вече готови шаблони, които да улеснят и подпомогнат работата. Освен игри, двигателят може да се използва и за създаването на филми и видеа, архитектура и продуктов дизайн. В този модул децата ще придобият умения за работа с примитиви и основни компоненти. Ще усвоят знания за контроли и управление на игра и персонажи. Ще се запознаят с работата и използването на анимации, светлини, промяна на игрово време, от ден към нощ и обратно. Ще усвоят знания за последователност на действия, настройки на персонажи и писане на код за техен AI. На видеото, което наблюдавате в момента, ставате свидетели на поставянето на основите на игра, каквато вашето дете ще създаде до край, ако го запишете при нас. Сигурни сме, че детето ви ще намери нови приятели. А в края на модула ще получи сертификат за завършен курс. И така, какво чакате? Време е да запишете детето си на уроци.